отговаря на името Малката масичка. Последно е била забелязана в шоуто на Слави. Ох, дано да я намерят, че в този студ Милата да ни замръзне барплото. и кръченците, милите... Като давам награди и се ми става лошо, ще пусна телефон. Ако се забележи, преди имах една масичка. Ето, се нещо, някой ми е взел. Интересно, а компютърът са го оставили? Аматьори. Преди имах една масичка. Ето, се нещо, някой ми е взел. Все моите продуценти ми намаляват. Намаляват ми мебелите в бюрото. Ванката ми взе стола преди малко, слушай, друг стол, масичката ми я няма. Уважаеми зрители, някой ден ще ме видите сам, тук голо, и аз гол, седа и съм мъчан с пешен. Веднага да му намерите масичката, че нали чухте? Все моите продуценти ми намаляват. Намаляват ми мебелите, масичката ми я няма. Уважаеми зрители, някой ден ще ме видите сам, тук голо, и аз гол. Май в BTV от край време имат проблем с тая масичка. Да си припомним, Блиц по BTV. Толкова от вестник сега. О, масичката. Малката масичка са ми я взели. Това е просто нещо, което не очаквах. Малката масичка ми е взета. Така се съкръщават разходи, Кръстев. Това е просто нещо, което не очаквах. Малката масичка ми е взета. Така се почва, малка масичка се взима, после стола и накрая победа на здравите сили. Първо изчезва масичката, после цялото предаване. Толкова от вестник сега. О, масичката. Масичката ми я няма. Все моите продуценти ми намаляват. Намаляват ми мебелите. Така се почва, малка масичка се взима, после стола. Някой ден ще ме видите сам, тук голо, и аз гол. Победа на здравите сили.